Ай сам. Оха. Я? Айде пак. Да, после пак ще го папкаш, ела. Айде, давай това. Първо това изяш. Мале, много бе. Чакай, че имаш тук мръс. Хоп. Не, няма да го отваряш това. Това после, мамо. Чули? Виж, то ще те гледа. Нина. Оха. Чакай, салфетка. Искаш ли? Чакай. Татай, мама пуша. На. Ено. Това първо яш другото. Ама айде де. Айде ти покажа как бе. Е така. Оха.